Парламентът започна дебатите по конституционните промени. Основният закон на държавата отново влезе за първо гласуване в пленарната зала. Какво предвиждат текстовете и ще постигнат ли консенсус депутатите? Подробностите сега от Камелия Колева, която е в Народното събрание. Добър ден! Добър ден от парламента. Да, втори опит за първо гласуване на промените в основния закон, след като при първия опит за приемане на текстовете, те не успяха да съберат нужното мнозинство, за да бъдат приети, но пък събраха гласовете, за да бъде задействана така наречената бавна процедура. И днес повече от 4 часа текстовете се дебатират в пленарната зала. Накратко, какво включват те? Те разделят Висшия съдебен съвет на два отделни органа, съдии и прокурори, като се ограничават правомощията на главния прокурор. Той става административен ръководител на Върховната прокуратура, а мандатът му се намалява от 7 на 5 години. И още парламентът няма да се разпуска и ще заседава дори при предсрочни парламентарни избори, като няма да има заседание само по време на предизборната кампания. Ограничават се обаче правомощията на президента. Той ще има право да избира служебен премиер измежду шефа на Българската народна банка, председателя на Конституционния съд или председателят на Народното събрание. Основните критики, които търпят днес текстовете по време на дебата в пленарна зала, са промените основно в частта съдебна реформа, като критиките идват не само от опозицията, а и от членове на управляващата некоалиция. Нека да видим. Ще направим усилия избора на парламента в съответно както в съдийския съвет, така и в прокурорския, да бъдат наистина независими. Какво искаме да кажем на нашето общество, ние като върховна политическа власт, с това свое предложение? Искаме да кажем следното. То е много просто за разбиране. Ние като политици ще се намесваме в структурирането на нашата прокуратура. Тази прокуратура, която ние сме ръководили доста време, като сме си избирали главните прокурори, независимо, че чрез някои от тях сме доказали своя политически провал. Нашата задача сега, получени от миналите грешки, не е да обявим безусловната капитулация на прокуратурата, като я обезличим, а напротив да й помогнем да си стъпи на краката и да започне да изпълнява съвестно и отговорно възложените й функции. Трябва да кажем, че вие тая конституция, тези промени в конституцията, ги нарушавате още преди да сте ги приели. Не, че трябва да ни очудва, но това е нов принос вече на този парламент към собствената си нищета. Смятаме, че е абсолютно вредно засилването на политическото влияние на и участие на представители, избрани от Народното събрание в сферата на прокуратурата. Не се постига тази желана съдебна реформа, напротив. А иначе вносителите обявиха, че между двете четения са се отказали от част от предложенията, а именно и българи с двойно гражданство ще могат да стават членове на парламента и на Министерския съвет, и още запазва се датата на националния празник, както беше предвидено в промените, от 3 март той да бъде преместен на 24 май. А иначе днес, след като приключат и с промените, обсъждането и гласуването на промените за Конституцията, народните представители ще разглеждат и вето на президента Радев за предоставянето на военна помощ на Украина. Информация на Камелия Колева от Народното събрание. Благодарим ти.